Искаш ли да печелиш пари от къщи, без шеф над главата и без да ставаш от дивана? Ако можеш да пишеш, превеждаш, редактираш снимки или правиш дизайн, вече можеш да продаваш уменията си онлайн. Не е нужно да имаш магазин. Можеш да продаваш ръчно изработени неща в Etsy или OLX. Някои хора печелят по 1000 лева на месец само от стари дрехи или книги. Ако знаеш нещо добре – математика, английски, готвене или дори йога, можеш да даваш уроци онлайн. Платформи като Суперпроф и Препли вече имат и български учители, които изкарват сериозни доходи. YouTube, TikTok и блогове. Да, звучи клиширано, но все повече хора печелят именно от това. Ако имаш интересна ниша, постоянство и малко креативност, можеш да монетизираш съдържанието си след няколко месеца. Affiliate маркетинг. Препоръчваш продукти и получаваш процент от продажбата. Amazon Associates и EMAG партньори вече работят в България. Колкото повече гледания имаш, толкова повече приходи. Това бяха 5 начина да изкарваш пари от вкъщи в България още през 2025 година. Кой от тях ти се струва най-реалистичен? Напиши в коментарите. И ако искаш да научиш стъпка по стъпка как да си направиш стабилен онлайн доход, абонирай се, защото най-доброто предстои.